Безспорно темата на деня е оставката на трима от членовете на Министерски съвет и в тая връзка аз искам да изкажа становището на народните представители от ВМРО и изобщо на ръководството на ВМРО. При всичко ние не можем да не кажем, че не сме изненадани от този ход на колегите от ГЕРБ, тъй като нито с нас, нито с някои от останалите коалиционни партньори в Обединени патриоти имало предварителни консултации. Тъй като наблюдаваме работата на министрите, аз специално знаете, че съм председател на Комисията по регионална политика, така и съм с изключително добри впечатления от работата на министър Нанков и по отношение на неговата глобална визия за развитие на сектора и съответно за неговите виждания за регионалното развитие на страната като цяло. Това във всеки случай не е добра новина за сектора. Това, което заявяваме твърдо е, че безспорно трябва да бъде поета отговорност от абсолютно всички на абсолютно всяко ниво, които са виновни за инцидента. Притесняваме се обаче с този бърз политически ход, който цели очевидно да се намали напрежението, общественото напрежение, да не остане недовършено разкриването всъщност на истински отговорните лица. И в това отношение първо бихме искали спешна среща с ръководството на ГЕРБ, спешен коалиционен съвет, на който да ни бъдат представени мотивите, разбира се, за тези оставки, защото отговорността, пак подчертаваме, лична и би следвало наистина да бъде търсена в тези, които имат пряко отношение към случая. На второ място, ние, разбира се, уважаваме правото на ГЕРБ да излъчва и да сменя своите министри. Тук обаче се касае за особено важен проблем, който цялото общество следи с внимание. И за нас е важно да бъдат наистина отговорните лица да поемат своята вина. Първо и второ, да бъдат взети спешно адекватните мерки, такива случаи да няма за в бъдеще. Системата на пътищата е системно недофинансирана. Дефицита, който съществува между потребности и това, което се отделя, между 200 и 300 милиона годишно. Това трябва да е ясно на всички български граждани. Всъщност, може би едно от най-важните действия в тая посока на настоящия министър беше предлагането и всъщност решаването на тол системата. Разбира се, действие не започнато от него, но това действие, което на практика в следващите месеци ще бъде доведено до край. Всъщност, може би още във вторник, аз съм насрочил за вторник извънредно заседание на Комисията по регионална политика, на което ще гледаме промените в закона. В сряда го включваме в дневния ред на Народното събрание. И на практика от следващата година ние трябва да имаме тол система и съответно да съберем още 6-700 или повече милиона лева, за да можем да решим наистина тези проблеми. Защото в другия случай се получава това, което се е случило в този. МВР пишат на стопанина на пътя. Стопанина на пътя пише до Министерството или до Министерство на финансите, казва се, пари няма, и така продължаваме да се пишем и да въртим едни писма напред-назад, които не решават проблема на никого.